И здравейте хора, този сервер е Gameplay България. Тук едно PvP ще направим с други хора, разбира се, да няма хакери. В описанието на клипа ще прата IP-то и да започваме. Дано има админи да гледат това видео, да няма някой хакер. Сватната ябълка рай. Така. Не съм видял. Да ги гледаме малко да се побият и се намесваме. Това ще му вземем, ще го прибием и го прибих. Тук е някой друг. Опа. Много бягат. Убих и този. И аз това ще го убия аз. Да. Така. Аз май да повърна малко работи. Така. Ето. Кой? Не. Май сад. Не и сад. Що админи сад. Така. Ще се отърва от тези буклуци. Също ще си дам скайпа и фейсбука. Може да ми звъните да играем заедно. Разбира се, и PvP-та ще играем. Някой ме удра? Не, няма, не, но. Не, и умрях. Много ми време, аз имам толкова работи, че не знам къде ще ги побера. Така. И това беше от клипа. Чао!